7. Господа, ще ви моля да излезете от хода. Погледайте. Така, поздравление за Марко Стойчев и Йордан Батаклиев. Няколко думи преди старта. Как се чувстваш тази компания на толкова силни пилоти с автомобили група? Чувствам се отлично. С Данчо сме дошли да се забавляваме. Надявам се да предадем емоцията на публиката. С мен и треньора ми Митко Илиев и Владо Илиев са тук да ме подкрепят и да ми дават наставления, така че се надявам да стане прекрасно състезание. Благодаря на Митко Илиев и на Владо Илиев за присъствието. Приветстваме и с добре дошли на старта, на церемониалния старт на това рали. Уважаеми дами и господа, искам с аплодисменти да посрещнем пилот номер 1 на Варна за 2014 година. Тишо Стратиев, навигатор Добрин Борисов, Марина Моторспорт. Thank you.